Мили момчета и момичета, възрастта на израстването между 14 и 16 години, дори още по-рано, от 12 до 16 години, един малък етап от живота ви, етап от 4 години, но етап, който има изключително значение за успеха ви и за това, което ще ви направи щастливи. Изборът на училище, средата от приятели и мотивиращи стимули са от особено значение в тази възраст. Чувствате се пораснали и искате да бъдете самостоятелни, да взимате свободно вашите решения, без някой да ви опекунства, да ви налага и да ви казва кое е добро и кое е лошо. Нека информацията в тази презентация да бъде посока за вашият избор – личен, независещ от друг и, надявам се, правилен. Да започнем с това. Кое ни прави успешни хора? Има 6 ключови решения, които трябва да вземете през тинейджерските си и юношеските си години. Решенията, които взимате, може да ви изградят като успешни и щастлива хора, но могат и да съсипят бъдещето ви. Така че избирайте мъдро и не си прецаквайте възможностите. Вижте основните фактори, от които зависи изборът ви. Това са твоят характер, нагласата ви към света и живота, която включва вашите убеждения, ценности и това, в което вярвате, и най-накрая това е вашият филтър. Филтърът е това, което чуваме, но не го отразяваме в нашия живот. Така на едни им пука за едно, на други за друго, защото всеки по различен начин приема информацията и реагира на нея. Затова е важно да знаем как да отсяваме правилните неща от вредните. Вижте значението на характера. Една индийска поговорка казва: ти си такъв, каквото е твоето силно вътрешно желание. Каквото е то, такава и волята ти. Каквато е волята ти, такива са делата ти. Каквито са делата ти, такава е съдбата ти. Характерът, мили момчета и момичета, се гради цял живот. Но с това, което ще го нахраните сега, зависи как този характер ще ви помогне утре, в бъдещето ви. Вие носите особеностите на характера ви още от създаването ви, от гените ви, но характерът се оформя преди всичко от средата ви, от това, което виждате като модел. Върху характера ви има значение информацията, която получавате и можете да осмислите като правилна за вас. Това е какво ще пропуснете през вашия филтър, за да промените нещата в полза на вас. Да видим кое може да провали успеха ви и да не ви прави щастливи. На първо място това е мързел и безделие, липса на информация, изкушенията и зависимостта. Можете да се изкушите да опитате и постоянно да се увлечете, защото това е лесният и забавен в началото начин. Тук вашето желание да съхраните себе си и силата ви да казвате «не» са водещи. Тези изкушения не ви правят по-модерни и велики в очите на другите. Всичко е въпрос на свободен избор. Ще започна само с това. Когато избираш свободата за личен избор, веднага трябва да знаеш, че поемаш и отговорност. Отговорност на първо място към себе си и след това към другите, от които зависиш и които зависят от теб. Запознайте се с тези момичета и момчета. Те са вечно усмихнати, знаят какво искат и как да го постигнат. За тях решението им за лично щастие е много по-важно от редица ежедневни предложения, някои от които силно опасни. Имат си своите гаджета, добре облечени са, справят се с финансите, имат своите мечти и знаят как да ги постигнат. Направили са своят избор. А сега се запознайте с тези момичета. Те не изглеждат щастливи. Имат ниско самочувствие. На 13 години на рожден ден са опитали алкохол. Харесало им е и са продължили след това. На един друг рожден ден са опитали и трева. После са взели и от хапчетата. Не са имали воля да се откажат от повечето изкушения, подавали са се на всяко предложение и са излизали с почти всички момчета, които са им предлагали. Сега не изглеждат толкова щастливи и успешни, като другите момичета и момчета.
Но те са направили този избор. Кои други фактори спъват успеха? Такива са липса на воля и постоянство, липса на цел и план за постигането й, липса на реална представа за цената на успеха. Тези фактори също зависят от вашият характер. Фактори, спъващи личното ви щастие, могат да бъдат и завист, интриги и лъжи, надменно отношение и самонадеяност и неконтролирани емоции и гняв. Това е свързано с вашата емоционална интелигентност. Нещо, което е много по-ценно от умствената ви интелигентност. Емоционалната интелигентност е фактор, който прави едни по-успешни от други. Можете да я носите в характера си, но е добре да познавате как да я изграждате, за да бъдете харесвани, да имате приятели, да можете да изразявате съгласие и несъгласие, за да можете да успявате. И още два фактора за неуспех. Фактор, който влияе негативно на отношенията ни с другите, е инатът. Упърничевостта не е направила никого щастлив. И нещо, което може да бъде слабост, е свързано дори с страх, това е липса на вяра в себе си и ниско самочувствие. Вярата в нас е водеща, момчета и момичета. Тя се гради. Някои имат порождение, на други им липсва. Тогава имат нужда от подкрепа, от това някой друг да повярва в тях, да им покаже, че могат. Но отказвайте такава подкрепа. Това да търсите помощ или да дадете помощ е най-хуманното качество, проявено първо към нас самите и после към другите. Има един важен фактор в живота на всеки човек. И това са приятелите. Какво е значението на вашите приятели за успеха ви? Ще ви разкажа една история. За орлето, което се родило в полуга на кокошка. Яйцето паднало от орловото гнездо в полуга и орлето било излюбено с пиленцата на кокошката. Независимо, че било различно от тях, кокошката отгледала орлето като пиленцата. Учила го да рови в прахта, да кълве черви. Често орлето поглеждало към небосвода и се възхищавало на красиви големи птици, които летели във висините. Чувствало, че е част от тях, но не можело да лети. Кокошките не летят, то се учило от тях. Ако орлето е нямало избор, то вие имате. Изборът е на всеки от вас да осъзнаете дали сте родени за висините или да ровите в прахта. Откъде да започнем? Първо да помислим. За това, което не искам да бъда. Не искам да бъда беден и самотен. А сега да помислим за това, което искам да бъда. И то е да съм успешен. Вземете един бял лист. Разделете го на две. И вдясно запишете това, което не искате да бъдете. А вляво запишете това, което искате да бъдете. Напишете всичко, което не искате да ви се случи в лявата страна на листа. Сега скъсайте тази част и я изхвърлете. Оставете само тази част, на която сте написали това, което искате да бъдете. Със сигурност искате да сте здрави, доволни от това, което правите, харесвани от вашите приятели, финансово независими и щастливи. За да постигнете това, което искате да бъдете, е добре да знаете какви са и качествата на успешните хора. Успешните хора са скромни, добронамерени, милосърдни и емпатични към другите. Умеят да дават на другите да помагат. И нещо много важно. Успешните хора умеят да се радват на успеха на другите. Запомнете, един човек е умен, когато може да оцени себе си и да открие сам грешките си. Или когато може да оцени както своите недостатъци и своите достоинства. Колкото по-рано направите тази преценка, толкова по-рано ще промените вредните си навици. Всичко, което правим в живота си,
може да се отнесе в три категории. Обичайни действия, нови действия, които предприемаме под влиянието на спонтанните си желания, и нови действия, които си налагаме с воля. Само волята за постоянно прилагане на това решение е от голямо значение, за да видим ефекта от него. Със сигурност вече можем да зададем въпроса: как да подготвим успеха си на 14 години, като започнем още на 12, ако не сме навършили 14 години или ако вече сме, откъде да започнем? Като си представим как искаме да изглеждаме като завършим, като си направим списъка какви знания и умения искаме да придобием, като си направим план как да ги постигнем и като платим цената, целите ни да тежат повече от желанията ми за удоволствие. Научете се да казвате «не». Когато ви прекъсват, запитайте се кое е по-важното в момента – причината за прекъсването или работата ви в момента. Вие можете да се справите, стига да имате желание, защото всеки от вас притежава две незаменими придобивки – ум и време. Но всеки от вас ги използва различно. Затова безкрайно лесното за едни е невероятно трудно за други. Това, което за едни е стимулиращо, за други е досадно. Филтърът създава ентусиазма на личността или нейната незаинтересованост. Научете се да управлявате времето си. Има един принцип, известен като принципа 80-20. Той означава, че при добра организация и планиране на времето можете да свършите 80% от работата си само за 20% от предвиденото време. Въпрос на желание и организация. Това можете да постигнете не само с добро планиране, но и като се освободите от външните дразнители, когато учите. Като изключите телефона си, излезете от Фейсбук и не играете на компютър. Запомнете, асансьор към успеха няма. Налага се да използвате стълбата. Мили момчета и момичета, времето, в което живеете, диктува необходимостта от тези важни в живота принципи. Въпрос на свободен избор. Напомням ви, че изборът е отговорност. Желая ви успех!